Огромна щука е захапала друга. Да, с малката я виждам, но не виждам щуката. Майко! Това е звяр, бе, брат. Уба, давай кепа! Ора, в тази дупка видях риби тук. Штука ли, бе? Браво, бе! Друга хвана штука, мерим и удари капал, тръгваме ударно. Това видео предстои да бъде много интересно, така че ще пускаме камера отдолу да видим какво има в един голям язовир, но първо пробваме на реката да видим как се случва тук нещата. Затова ли ме вика, бе? Викал. Ти дойде сам. На пезончето. И как го е? Тромбе. И първото штукле, аз мятах за кефал, а то какво се оказа штукичка. И се втето на туин парчето. Ето хора, хубаво штукленце, както виждате съм без метален пол и бехме на косъм на космите. Брутални шарани. Ненормална работа. Огромни шарани, аз ги помислих за кленове. Иначе его бай штук на CC38 Last Cast Twitch Fishing цвят. Моят цвят, бейби. Реката е много, това е 10 см, въпреки това атакува триби. След малко ще идваме в голямото езеро да видим там какво случва. Ще пробваме тази клатушка да видим какво става номер. Хубавото на тази клатушка е, че се води без проблем в плитки участъци като тук. Дори може да я водите и бавничко. Ето слагаме метален полот и нищо. Оле-ле! Две огромни клензили обаче се оплашиха по-скоро отколкото да атакуват. Иначе бяха огромни. Сега ще ги пробвам на ЦЦ-то. Видяха ме и си биха чукалата. Абе, рискувам го ЦЦ-то. Имам си доста. Тепа избягах. А не! Ей, последваме и ме видя. А, това е щукленце. Бебе, щукле, е, сега ще го фана пак на ЦЦ-то. Аре, щучи. Малко бебе, щучи. Ето го шарана как тръгва. Не знам дали го виждате как шарана, див шаран и тръгва по примамката. Аре, удари, бе, нали си сме отчага. Аре, дай. Не, само тръгва любопитно, ма. Огромен шарковец. Хора, виждам огромна штука пред мене. Гледам да не правя много резки движения. Надявам се да не ме е видял, защото наистина е огромна рибата. Не, видял ме, 100% ме е видял. Видял ме и отпу... Майко мила! Е, бати парцала! Ще се пробвам да изненадам с голяма примамка. Ще им метна и този тупус. Да, но ми щупи луицата, това чудо. Един клен се поинтересува. О, а не, това е шаран. О, штуката тръгна. Аре бе. Виждам я штуката. Сега ще им метна клатушката. Мале, тая голямо прасе. Нещо в сравнение с тия малките. Къде? Аха, видяхте. Аре, вземи ме. Далеч не е штуката, за която мятах. Но пак е риба. Пак е штука. Оп. Ей, та избяга. Иначе удари на канибалчето. Е това малкото с 3 грама глава, вижте къде му е обелила тук зъбчето. Та направо си избяга. Обаче она беше 3-4 кила риба и отида точно в тази посока, където удари малката. Поудели се тук в този вир. Просто не е истина какво се случва. Аре де. О, да. А не, това е кефала. Ще отида, защото рибата отида натам. Не мога да помятам още малко тук. Вижда се, че има риби, но са доста претенциозни. Оп, тази си избяга. Много хубава риба, хора, и много ме яд, че не успях да я ковна. Дойде до тук и то на пипенчето. Отивам да търся голямата. Мисля, че ето тук. Това дърво трябва да я е скривалището. Огромна беше тази штука, хора, огромна. Жалко, че не я закачих. Пробвам първо тук, видях едни кефалчета, ще ги пробвам тях. Но за всеки случай ще сложа метален полот. За да не ми го пригризат штуките, защото штуките са активните в момента. Така се крия за дървото и риболова си е малко като лова. Ей, точно пак той излезна точно тук пред мен. Дай, ще пробвам да го, да видя дали ще удари. Ба, направо като видя примамката избега. Въобще няма ги мъчи тия кефали.
Ох, как ме стреснава, не знам дали го виждате. Ето големия шаран тук. Само излезна точно като штука от крайчица. Това е ненормална работа. Съжалявам, че не можах. А интересното е, че тръгва. Ето сега ще го видите. А, е сега го виждате за какво става въпрос. Хит. Още една хитачка, това е по-малка. Колегите са ги запукали от другата страна. Ето я на пак на Москаста. Отивам директно при тях, защото са хванали май големи. Отивам от другата страна. Обаче, преди да отида от другата страна, ще проверя. Ето тук пак за тая голямата. Защото това си беше капитална риба, хора. Това е пати крокодил, трябваше да ви пусна с камерата. Да видите с зума, с хубавейчето. Да видите за какъв крокозъбъл остава на въпрос. Дойде до тук да потърси пипен. Явно чу, че нещо шляпа, излезе да види силна царицата на вира тук на този плиткаш. Тук намерих сбирщайн на кефали. Оп, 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 оп. Аре, дай, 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 дай. Аре, бе! Ааа! Отказа се. Какво? Мале, какви големи кефали. Чакайте, че се разтреперах. Ох, леле, ще щупа вилицата, ватко. Колни фарче. Ева ти кефали. Оне ще им сложа цецето. И ще махне и металния. Това ще го качи тук на камерата. А тия кефали са толкова големи, че пуват с шараните, хора. Цецетката. Добре, ще метна отдолу. Е, така ще го прекарам тези водорасли. Айде да. Даже не го и отразих. Все едно минало, аз си го харесаха повече. Аз ще им сложа някоя штукарска клатушка, те обичат. Аре, чукни го да. Аре да, аре да, мъжки. Тръгна, засили се и се отказа в последния момент. А, бебенце, но риба. Бебешак. Стори. Стори ми се, че нещо подгони. Ама съвсем малък бебешанин. Обаче штука. Първата на океаната. Много як воблер. И много дребно штукле. Явно насам са още по-дребни, отколкото на реката. Страшен кеф. Огромна штука, брат. Я, чакай. Я, огромна ли е? Огромна. Огромна штука е захапала друга. Да, аз малката я виждам, а не виждам штуката. Майко, това е звяр, бе, брат. Аз виждам само малката, ти виждаш ли голямата штука? И сега вече не. Колко е голяма според тя? Мале, чакай да я проследим. Не, стой. Ева ти парцала. Но тя се вижда по корема на малката. Ена там върви, паси рибата, чу. Това за да изядеш тука 300-400 грама. Е, тук е, седи, да. Седи я държи, сега ще я погълна. Кажи бе, брато, това беше ненормално. Е, тук сега на едно място. Тя с пълна уста, няма да пусне истинското заради метала. Хора, тук що изпляска невероятна огромна риба и изяде друга штука. Огромна штука, изяде друга штука. Е, тук пред нас, е там се беле, ама няма как да ви покажа. Сега ще изчакаме да си напълни корема, стай да видим дали ще я хванеме и ние. Ето го и на другото място. Тук е малко опасно за живота, но да видим дали има штуки. Задръж я, Ники, идвам. Нариджи хлад, я. Не е тук, в остатък. Не, бе, въдицата да видя. Е, това според мен е най-добрата въдица, защото тук е най-красивата. Дори пред дайвините това пише Троут Гайдър. А въдицата е наистина уникална. Една от най-красивите изработки на Харти Райс. Тво викаш, къде са тука? Е там. Давай да пробваме. Ева, да, му дойдохме. Дунга, да ми кепа. Майко, как я дърпам. Чакай, човек ще ти пререже през камъните.
Давай, скъпа! Не мога да влезне! Ще издърпам на буксир аз! На буксир ще издърпам! Майко! Хойде! Ело, брато! Ело да видиш! Майсторе! Тирайте, човек! Копеле, запали ми аванс, всичко това. Държи. Ох! Сели майка ти, деба, мръсна, деба. Право ме изпоти. Бати рилата, човек. Та е по-голем от моето овъче. О, копеле, ти уци, едва ме извадих. Масата видех, че нещо малко вика. Много ми удари, бе. Много там ме надани жестоко. И аз помислих, че е закачка, бе, копеле. Бате, ти уци, тая наш как ми надани. И аз се поудех и викам край, закачих и почнах да сецам варицата, щех да щупа всичко. Снимай с телефона, бе, Румене! Хоризонтално! Румен хвана голяма риба. Майко! Голема майка! Как ще ги звада без кеп? Няма идея. Хвали са някъде штука, е там си мисля, че ще... Там се въртна голяма риба. Ей, снимайте я, бе! А? Оу! О, тая е дребна! Правихте ли клип, бе? Хвали са голяма штука, обаче не мога да ходя и да търча на всяка. Ето я тая. Сега ще я покажа. Леле, тая ако се беше такова, вижте как я е забило рейвърчето. Това е рейвърчето с топчетите. Първо от пръста, после от штуката, после пак от пръста, после пак от штуката. И така. Може би трябва една идея по-плитко газещ воблер, сега ще пробвам с... Сега ще пробвам нещо друго. Twitch Fishing цвета. Та е малко по-живичка. Поне така си мисля. А, не. Закачила се е странично. Тука са бебета хора. Махам се от тука. Защото освен да тупаме бебета, друго не правим. Да, тая е съвсем малка. О, разкарвам се от тука. Отивам да видя там, дето ловят големите. Какво се случва? Тука са бебешани. Поне има дупки на Twitch Fishing цвета. Слагам штукарската тениска, за да тръгне. Сменявам зиями дайвинитито. Ту по-голямата въдица, ако издребнеят, ще сменя пак на Black Force.
На кой е фана рибата? Големата риба. На каква примамка ти удари? На това? Стига, бе! На това? На орбита ли ги уби, бе? О, майка, чакай да го сложа. Да ти го покажа. Е, да, бе. Не, бе, тука, бе. Тука? Да. Я дай да видя, къде са тия штуки с този орбит? Я. Човека там една огромна штука изяда някаква от 30-40 санта и я глътна през средата и она е само и се белее корема. И е така хой с нея, да бе, пред нас я кювна. А тебе, какво ударите на тоя малката примамка? Малка е. Верно лови тоя орбит, бе. Ей, тая е ню-ню. Ню-ню ама на орбит. Оп. Нали? Дай го изпробваме то. Дай бе, то ясно не мисля, че не имам орбит или бе? А, сигурно риба ще имам. Кай честно, че тази голема риба ти удари на тази примамка. А там, няма честно, няма ли честно. Ама ти го скъса ли бе? Батко ти от 5 служебки скъса 10 и аз си лови с твоите, че с твоите нещо. Поне ги късаш. Това ме срага, починах от моите да си слагам. Не. Не, това е много малко. Щукленце. Щукленце, ама малечко, виж как се си умилен. Е. А тук какво е, че има толкова риба? Ма и там има, ама явно трябва да си зачакаш за голема. Защото е там има пак един такъв огромен подмой. Ма е там къде беше Ники. Ники фана е най... Муска само и на него. Пол да е там. А голема? Не бе, малка, ама такава като тръсна. Хора, в тази дупка видях риби тук. Тая дупка видях малки рибки. Ще бръкна, за да видя. Размъти се. След малко ще видим, има рибки. Вижте откъде идва отгоре. Явно се пълни подпочвено. По ще видим. Сега отиваме да ловим. Бебе Шанин. Бебе Марио. Тя е от най-големите бебета. Пак на орбита. Дъвчат им се дъвки орбитните. Току-що видях голяма штука пред мен. Стои ме гледам. Ще сложа малко въблерче. Така че да не се усети. И да се надявам да удари. Дано да не ме е видял. Слагам и малко въблерче 65 CSP, за да мога да го задържа, ако поиска това и да го лапне. И ще гледам да не правя резки движения много. Не. Избяга като дявол от тамян в момента, в който го тичах. Ужас. Значи си ме е видяла просто. Получава се невероятен риболов. На доста примамки се хванаха риби. Се втосахме и някой от дран крейзитата. Сега търсиме големите мами. Лъбът се малки, изведнъж бау, някоя майка. Само аз коса не съм закачил голяма. Тук прекосявам набързо, отивам от другата страна и ще така ще мога да мятам в туфите. Невероятно штукарско приключение, Дим. Се получава. Искам да ви покажа, ако може да видите лудия къде се намира. Дано да се вижда на камерата. Стигнах до заветното място. Малко по-плитко, отколкото си го представях. Но 100% е там има рибче. Красота! С всички примамки, които хванахме, ще направим штукарски бокс. Най-изненадващото е, че най-голямата штука удари на Риджи Флат, което няма нищо общо с штукарските кутия и с штукарските примамки. Но е факт. И една тука преяде. Явно рибките са толкова големи тия малките и заради това предпочитат такива малки воблерчета. А пък на големите воблери къвът малки штуклета. Сега ще му подарим на Саки с Last Cast и хендмейда за сомската блесна. Окей, maybe we go. I brought you something. Oh.
spoons. Може го трябва tomorrow. Yeah, this is the heavy. I'll try them tomorrow. Yeah, this is handmade. Кузан. На какво? На кузан и печачи, тук румбата му за рибата. На орбита. На орбита пак. Има е голема? Не е голема, малка. Малка ли? Малка е, ама... Е, издънило орбитчето екстра. А, не? Не е орбит. Това с... Е, така ще изкъса металния пол, брат. Я дай. Къде, бе? Дай, бе. На това ли ти удари големото, само че розовото ли ти скъса? Да. Его на румката, какво му удари? На рейвъра с една топка. Аз смятам е тоя, защото ти на него му биеш, ама ще пробвам и аз рейвъра с топките, щом кълве на него. Да. Тая май ще е най-хубавата, дето я фанах до съм до момента. Не, дребно. Дребно е, ама го фанах. Дребакче. Дребаче, ама на един интересен воблер супермо. Ето е много як нов, докато го тествах как играе. Яко, добре. Хайде, оставам те. Тък му реших да спрък камерата и удари. Бате, тая дранкалка ги подводи. Това супермо ги изкърти, ще дойде и голямата. Е там в нищото зе. Ей, не съм записвал нищо, тощо клето беше малко. Сега ще си хванем ново с този воблер. Оказа се доста ловист и доста ловист и много готин твич има. Кастинга му е брутален на това нещо. Те си го правили силно за лавраци или не знам аз за какво са го правили силно за техните лавраци. Е странно как има това течение, тук става силно и си има штуки. Три штуки фарах в бързината, обаче нямам късмета да дръмна голяма. Фанах общо около 15-20 щуплета, но абсолютно всички бяха дребни. Тук колегите успяха да изкарат голяма риба. Една извадихме, една им скъса или две скъсаха, не знам. Но те успяха да дрънат всеки по една голяма риба, аз тупах само бебет. Останете за утрешното видео, защото ще ходим с подводната камера да изследваме чудовища в езерото. Интересно, че кълват писалки и между писалките някой огромен пайк, 4-5 кила. За днес приключваме, обаче утре се очертава още по-интересно, така че останете и за следващото видео. Целихме пазарния ден, стартираме ударно деня, сега ще си я пазарим, ще купиме, търсиме кокошки за Панчо гръцки. Ако не знаете кой е Панчо, Панчо е петело от рап клип. Кинжири по всичките гилове, дигайте въдиците горе, горе, бирай въздра и огньове. Да, да видим рибите. Ето сега ще ви покажа и рибите. Е, ма нема штуки. Сафрит, всичко е морска риба. Пазарен ден и насякъде има и такива овчарски големи кучета. Ето още един. Слушай. Яс аз, Калимера. Калимера. Where are you from? България. Добре. Е, това какво е? О, топло ватко. Не съм виждал топлина от 3 дни. По стара Twitch Fishing традиция стартираме с баница. И после за щуки ли ще ходим, за разпери ли, още не е ясно. И въобще дали ще ходим някъде. I want the smallest. I take the big ones, I give them to other friends. You have the jaws. This is the jaws, the under jaws. This is for what? For Goliath? Yes. This is 20 kilo. 20, it's more huge than a shark. Amazing. This is the smallest. Yes. This two and these are the big ones. How? This size? Yes. Amazing. Oh, thank you. Thank you a lot. This is amazing. I have 130 kilo and I put them here in the ground. Yes. You must put it for 1 year. But my dog, I have a big dog. Cane corso and they go and they take it and they eat. They smash it. They smash. Yeah. This amazing. Come for a coffee. Колега. Държиш въдицата долу, ама виждам, че е риба. Не крий, че ги фащаш. Виждам те. Има, ама си трае. Нема. Ела тук при него. Тая му е трета. Енце, първата хубава штука. Ето, хоп. Браво.
обаче че идвам, служих канибала, канибала сложа ли го, няма как да не хвана. Ето и момчета, първата хуба 300 грамова штука. Румене, ела да снимаш. Ей, казах, ела да снимаш и тя ми избега. Туху. Ей, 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 много зли очи, беше 3 кила. Чакай да се тръкна в червения пуловер за късмет. Носи, носи. Само споменах червения пуловер, не щеш да го продадеш. Канибалист и му и всичко приключва. Ние трия трикове ги знаеме, ама идеята е да видим другите примамки как играят. Иначе тие сме ги измислили на времето. Какво важи да си тегла колата? Край. Ето хората на какво лъвът. Страшен черпак. Екстра, бе, това ще ги лови. Има малко такова форма като на дав. И металния повод е сериозен. Колко малкия ми пръст. Така се лови голема штука. Тук е скасал. Това ли му е въжето? Тук е скасал. Вземи си я на късмет, че тази ще ги пребиеш. Нали? Един път намери една и ги обинане. Само внимавай да, че трябва да ти биеме тетано с тази ръжда. Реката ни е дом, екипирани от twitchfishing.com. Аванса свири, това е сом. Гаранция ви давам, такъма е бетон. Въдица в ръката, харти райс. На главата лич сайз. Рибата се вижда very nice. Best for the price, best, best for the price. Скъпа, силикона е за във водата. Не си го слагай в гърдите и устата. Песента е за гьола, не заради ята. Остави момчето, че е блесната мята. Влизам във водата до кръста и ми удряш тука тлъста. Знаеш, че колкото и да е вкусна, снимаме се и после се връща.